Започвам това видео за трети път, за щастие. Просто са ми много разхвърляни мислите и искам да не става прекалено дълъг този клип, но в същото време да е колкото се може по genuine. Как е на български? Не знам. Добре, ще го напишете в коментарите, нека не губим време, защото смятам да не го едитвам, просто да съм си аз и така нататък. Хора, днес по принцип смятах да снимам на полицейския симулатор, но да ви кажа често казано, днес е един от онези дни. Тоест, онези дни, в които нещо се случва, без значение какво е, и това нещо просто прещраква нещо във вас и вие почвате да си мислите, нали, за живота. Така, почвате, изпадате в дълбоки размишления. И днес за мен този ден е такъв. По принцип не съм правил такъв клип много отдавна и реших все пак да го направя, въпреки че разбива малко формата ми на канала към този момент, но предполагам, че това е едно от нещата, които са специални за този канал. Тея видеа, в които просто ви говоря. Нали, правя ги супер рядко през година-две, но има там, дето се вика. Та това нещо, което иска да ви кажа, хора, е, че знам, че не го казвам често вече в видеята си. Това е поради факта, че в крайна сметка гоня в определен формат да направя канала си, защото искам, например, когато хората да влязат в него, просто да се забавляват, нали? Да видят някакъв геймплей, да е забавно колкото се може повече, да е кринджи, да е еджи, хумора и така нататък. И просто деца вика да забравят за гадните неща, които им се случват в живота. Така че това, което искам да ви кажа, хора, е едно наистина много искрено и чисто благодаря. Реално, когато така имам един от тези дни, това е едно от нещата, които ми идват отвътре най-много, защото в крайна сметка благодарение на вас, защото в крайна сметка ако не бяхте вие, нямаше да се намирам в това положение, в което съм, и възможностите, които са се открили в миналото, откриват се и ще се откриват за в бъдеще. И да, в крайна сметка станала е химия между нас, да, реално. И заради това просто искам да ви кажа благодаря. Знам, че всъщност хората покрай мен знаят, предполагам, че някаква част от вас също така го знаят, че аз не съм от ютубърите, които обичат да ги спират навън, да се снимат с тях, за автографи да не говорим. Много ми е кринж. Цялото това нещо е кринж и то е култ към личността като цяло в световен план. Но това се до човек, нали? Естествено, разбирам как стоят нещата, нали? Каква отговорност носи един човек, който прави такова съдържание в интернет, защото влиянието е наистина голямо. Аз мога само частично да знам точно какво е влиянието, което оказват клиповете ми. Колкото и странно да звучи, това е наистина така. Смисъл, звучи понякога даже страшно. Но това е публична тайна, естествено. Повечето ютубери не харесват тази част от нали, популярността или известността. От това, че са публична личност, така да се каже, без значение какви размери, но нали, то е естествено, оправдавам се сега с другите ютубери. Както да спирам темата, мисля, че ще ме разберете. Но да, общо взето това е, което исках да ви кажа. Реално, по отношение на фейскам, между другото, знам, че супер много хора питат какво стана с фейскама, защо го спряха така нататък. Апарата си е тука, стойката си е тука, купих си батерия китайска, с която да снимам децифика колкото си искам. Причината да махна фейскама е, че просто не се чувствах комфортно пред нея. Започнах да правя клипове с... Тоест, започнах да я ползвам в абсолютно всеки клип и някак си това, което се случи, е, че ползвах я не защото исках да я ползвам, а защото просто беше нужно, и така да го кажа. Чувствах се задължен, трябваше, нали, да я ползвам. Понеже в България има едно такова малко криворазбрано, така да кажа, оценяване на труда,
на качеството на труда по това, че един вид ти не можеш да си български ютубър успешен. Например, ако нямаш фейскам, нали, и нямаш най-хубавото от всичко, което е, нали, ужасно е. В смисъл, това е отвратително и въобще не смятам, че това, че даден ютубър няма фейскам, например, или пък не снима на най-новата игра или някакви такива подобни работи, не става за ютубър, например, и от този род нещата. Затова спрях просто... Не съм прекратил всичко с фейскама, даже ми липсва от време на време, така че не съм казал, че няма да има повече никога фейскам в канала ми. Има такава вероятност, защото, нали, в крайна сметка нищо не се знае, никой не знае какво може да се случи. Но в крайна сметка просто исках да си почина малко, защото когато правите клип с фейскам, вие, вашето внимание отива на две места. Знам какво е влиянието от това да гледаш някой с фейскам, нали, аз гледам хора с фейскам и така нататък, гледам хора и без фейскам, просто вайба е различен, не е лош, в смисъл нито едно от двете не е лошо, просто е различен вайба и разбирам, че тук в България е малко по, нали, в смисъл трябва да ти виждам лицето, човек. Знам, че съм много красив, знам, че искате да ми гледате кръговете под очите, но към този момент може да се задоволите само с старите видеа. Общо взето това е. И така, това е. Пък и овърреактване на фейскама, нали, в смисъл малко да се починем от него, защото в крайна сметка хората овърреактват. Топ 10 цици. Ай, гад ти, големите цици, топ 10. Даре, 10-то място. И така, хора. И това е формата на канала ми към този момент. Искам да ви кажа, че съм много щастлив с него, защото се чувствам добре. Получавам много гледания, за което съм ви страшно благодарен, в смисъл даже не очаквах подобно нещо. И благодаря ви, наистина. Наистина благодаря ви. Друго нещо, което ще отвъд YouTube, искам да ви кажа нещо, хора. Знам, че може някой от вас да го приемат с насмешка, Choco Vibe. То, естествено, Choco не го измисли в крайна сметка, но съвсем сериозно ви го дам като съвет. Особено ако сте малки, колкото по-рано си оправите живота и си избистрите ума, толкова по-лесно ще ви е като цяло в живота и нещата, да преодолявате нещата, които ще ви се случват. Наистина най-простите неща, за които ще прозвуча като пълен бумър или зумър, май бумър беше, не знам, бумър, е наистина спането, човек, много е важно. Тоест, под спане имам предвид лягането от 2-3 часа, например, и, нали, спиш си 8-9 часа или там колко са си нужни 10 часа, но наистина биологичният часовник не мога да го пребориш. Колкото и да се опитваш, биологичният часовник такава контра ти бие, че направо, направо не знаеш де се мираш. Аз съм се опитвал естествено през времето, но не става, не става. Хранене, тоест спане, храната, много е важна храната, хора, и също така капете се. Не, и спорт. Значи, тези три неща, между другото, правил съм си тестове сам за себе си, нали? Период от време. Не тренирам, ям junk food, заспивам, например, 2-3, събуждам се в 11-12, как ще ми се отрази това на организма? Ей, хора, на първата седмица, когато почнах да си лям към 12, даже до един да съм заспивал. Оправил съм храната без junk food и много, много сладко. Нали? Аз обаче обичам много сладко. Направо много обичам сладко, не мога без сладко. Ама няма значение. В смисъл, когато се намали всичкото това нещо и когато спортувам, направо такъв прилив на енергия, чувствам, че тогава мога да правя клипове супер лесно. Всъщност 2017, когато всички викаха, о, Рос, тогава ти беше най-якото, нали, там като шит поствах като луд, тогава точно това правих и направо имах енергия, която да си майката. Имах супер много енергия. И като имате много енергия, наистина света ви е много различен. И така че да, наистина ви го предлагам, съвет, по отношение на студените душове, студените душе, пак ги препоръчам и тях, между другото, те 3-4 минути, 5 минути максимум, страшно много зарежда с енергия също така. И да, това е което мога ви кажа по тази тема. Просто опичайте си акъл, ако почвате канал, наистина знам, че ще прозвучи адски тъпо, ако искате да правите канал, особено гейминг канал,
По принцип, моя съвет, който ще чуете, правете на английски. В смисъл, почвайте и правете контент на английски. Там са парите и там може да бъдете оценени наистина така доста справедливо. Труда ви говоря, да не хората, защото в България също хората много оценяват, но просто тук, нали, икономическата ситуация в държавата е малко по-различна и, нали, всичко това се води до своите последици и така нататък. Но наистина, английски и най-важното, върху което трябва да се съсредоточите, е идеята. Идеята на видеото, стойността, която придавате с видеото. Тоест, да не се съсредоточавате върху количество или качество, защото първото нещо, което трябва да направите, е просто да накарате хората да ви кликнат на видеото. Не ги ли накарате, може да имате най-якото качество, фейскам, микрофон, най-страхотния коментар, който да сте поставили на видеото, но ако някой не ви кликне на видеото, в крайна сметка няма смисъл. Така че предполагам, че прави логика това за вас, че е логично. И това е. На български също естествено може, но тук стават нещата много-много по-трудно. Ако почвам сега канал на български, ще ми бъде страшно по-трудно, така си мисля поне. Сега не знам, може и да бъркам. Не знам. Това е другото. И така. Който както иска да си живее, бъдете добри, ако искате. Защото в крайна сметка, нали, може отвътре да сте егати злите същества. И това е. Това, което исках да ви споделя. Какво друго да кажа? Абе, опичайте си акъла. Общо взето. Опичайте си акъла. 21 век сме, има страшно много възможности. Естествено, аз ви го казвам от, нали, от платформата, т.е. като имам трибуна, пред която да говоря. Нали, в крайна сметка има огромна разлика, защото, например, сега пред мен може да има много повече възможности, отколкото един човек, който има 0 сабскрайбъра и не може, а е така, 0 гледания, 0 сабскрайбъри, нали, съвсем различна е гледната точка, но като цяло, ако сте хитри и ефективни, смятам, че можете да постигнете много с малко. С малко работа. В смисъл, не че да не влагате работа, имам предвид, че, например, в миналото някой, за да стане супер-супер популярен, се е изискало много повече труд, докато вече нещата наистина са много повече така мейнстрим. Да, конкуренцията е много по-голяма, но в крайна сметка и трибуна, така е публиката, пред която може да направите нещо, не говоря за YouTube само, но като цяло някаква идея, която си имате сега, няма че е паста за зъби, примерно, е много по-голяма, така че да, балансирани са нещата, но горе-долу така стоят. Така че това е, което иска да ви кажа, хора, благодаря ви отново и продължаваме с клиповете и така, да, общо взето е това. Чао!